може да ви прочета и аз нещо. Може ли да си това на телефона да... Може, казаха ми, че може. Иди да си го взема. Прочети отгоре главната улица на Троян. Аз не мога да го прочета. Извинявай. 30-те години, вижте как е изглеждал. Красиво. Това е мъкът. Мъкът си е закрепен. Не мисля, че пише мъкът. Да не е манастира. Къде го видя? Да, може да вижда, че се влез. Почиста много телефона. Ето, кой не може да чете добре. Вие ми го щупи. Кой? Като играхте физкултура ми го щупи. Аз? А не. Не ти, като играха футбол. Гери. Чети, пише. Гледай. Уау. Не е тук, друг място. Едно сърце добре да разглежда. Страхотно изглежда. Древногръцка керамика, римска, вижте различни епохи са. Без да пипаме нищо, само разглеждаме. Помолиха ме. Много ценни и чупливи са, внимавайте. Матей ми притеснява какво ще свърши. Другите сте добрички. Ние да проверим да пак нещо. Това е стара кухня. Не, това е за изработване на Тока бега. Видео. Разхождате се на музея. Връщате се обратно. Четете, вижте, жабка. Не искам да чета. Добре да отпусти, да? Пипайте. Що пипа? Може бихте как Пипай. Но, ако трябва да пише, не, моля, не пипайте. Имах предвид цялата зала, че всичко е много чупливо. Да, но после книжка. Пипайте. Вижте книжка. Еми тук също са описани неща. Аз от цялото место. Ади, купи ли си книжка? Госпожа, ще ти мине явно от пъти ти е лошо. А тук какво има? Всичко е наред. Може би си изморен, не си съм спал. Не си чува се само да видиш. Не. Изчакай ги. Аз тук ще снимам. What the fuck? Добре, разгледай. Компас. Компас? Ето. Уй, мале. Компас. Какъв компас? Ти се търкалиш като древни кълки. Яко ли е тук? Може да видим какви оръжия са имали през старото време. Ето тук машина. Ето виж. Не натискай. Оръжие. Търсене. Абе, натиснете оръжие. Натиснете оръжие, да? Чакай, че тук не. Хладно. Не бе! Тук се гледа. Не бе, хора, това не се пипа. Не бе, пипайте! А те ми дават. А, я? Я да малко. Сабия. Михо, Чакай. Ръжи, Огнестеров. Чакай, Абе, айде, огнестеровник, чакайте. Чай, бе. Михо, може да си мръзна. Пушка. Искам пушка. Я пушка. Една пушка.
Сега да разглеждаме. Добре, виж. Дайте. Превъртам Brawl Stars. Превъртам Brawl Stars. Какво точно се опитваш да направиш? Чакай. What the fuck? Много е яко. Какво пише, бе? Мога да го прочета. И аз не мога да го. Аз мога да го прочета. Не можеш. Мога. От малко съм учила. Как ти доближих лицето? Това е най-интересното става. Ето ме! Loading. Ако ще имаш баща, ще плати ли 1000 лева да оправи неща? Това е ценно. Вие са само с теб. Излезеш се по-приятели на стълбите. Не сядете да се вършаш на се. Обсек. Bad disk. Hyundai. Bulgaria. Welcome to Bulgaria. Welcome to Belmont. Belmont. Дюна. Чакай, пази се, искам да спра. Задика на някакво конче. Моята чантичка. София. Варна. Аз керамичните центрове и школи. Има една тук Нямате работа, да. Качваме се в някои от залите горе, качвай се. А тук? Там нямате работа. Ама пропуск. Там е нагоре. Вижте къде са. По клас. Музея. Къде сте, ма? What the heck? Има оръжие тука! Пиштоли! Пушки! Саби! Пушка! Където е квадратна? Ножева пушка! А това е колиш нещо. Виж!
виж. Виж, Люси. Виждаш ли тая? Тя безбега. Тук има пушки и пищови. И саби. Яко ли е? Стотинки! Стари манари стотинки! Стари манари стотинки! Къде бе? Ето тук, ама! Ето тук! Той има пищови пушки! Шупи и вземи пистолетите! What the heck? Да, много луксозно. Здрасти! А госпожо, за тия бутони. Абе, не гледай за това. Пипай. Да, не пипай. Това не знам какво е. Ама 100 000 метра е това дълго. По-красиви от лавичката. По-красива отколкото сега. Прияла баба, трикадели. Прияла баба, трикадели. Мъкни, матай. Ама това е нашата песен. Шапки! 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 Помощи, някой ме гони. Трябва да бегам. Малека го шибнах. Много хубаво. И луксозно. Ще ги снимам. Ето, там. Да, тук, не знам как да покажа. Това къде го видяхме при госпожа. Това е Лоля. Варшовен дайк. Ето го Варшовен дайк. Така ще изглежда в 2020. Не, така ще изглежда в 2300. Аз тук съм бил. Какво това е влакчето от Чучана? Виж, Ники, виждаш ли жената как говори ми в задника? Ама те виждаш ли как жената говори? Ей, майната ти.